една специализирана рубрика за археологически открития. Тази златна маска промени историята. Или може би я измисли? Някои казват, че е фалшификат, други, че е шедьовър. Наречена е маската на Агамемнон и така е широко известна. Открита с фанфари, но вероятно принадлежи на друг знатен микенски аристократ или прадядото на Агамемнон от преди митичните времена на Троянската война. Все още има полярни мнения по въпроса дали това е лицето на микенската аристокрация или лицето на археологическия ентусиазъм. Каквото и да е, то ни гледа с златна усмивка вече повече от 3000-летия. Златната погребална маска на Агамемнон е открита от Хайнрих Шлиман по време на разкопките в Микена, в гробна шахта номер 5 от кръг А на царски некропол от средата на бронзовата епоха, т.е. няколко века преди предполагаемото време на Агамемнон, който според митологията е живял около Троянската война, 3 века след като тази маска е била изработена и вече положена в микенския гроб. Шлиман, развълнуван от романтичната идея, че копае гроба на митичния цар, драматично обявява: „Открих лицето на Агамемнон. Маската е изработена от кована златна ламарина, оформена в реалистичен човешки лик. Доста по-различна от останалите маски от същия некропол. Тя има по-детайлни черти, включително мустаци и брада, което я прави уникална сред микенските находки. Това поражда и теории, че е била фалшифицирана и подхвърлена. Има спорове дали Шлиман не е поръчал реставрация или изработка на по-впечатляваща маска, за да докаже хипотезите си. Това не е доказано, но фактът, че е различна от останалите, храни съмненията на времето. Днес можем да кажем, че маската на Агамемнон е нарицателно, но не е принадлежала на Агамемнон, а най-вероятно на микенски цар от предходната епоха. Златната маска е символ на микенската култура и еталон за златарското изкуство от бронзовата епоха. Тя е един от артефактите, които разглеждаме в нашия топ 10, посветен на археологически открития от Балканите, които никой не очакваше. Епизод от поредицата "Покажи ми находка". Можете да го гледате тук в канала ни. Последите на древните. Молим, ударете